Това са 3-месечните Хенсел и Гретел. Макар да се раждат на улицата, те все пак имат късмет, защото сега за тях се грижат в общинския приют в столичния квартал Слатина. Надяваме се не за дълго, тъй като си търсят истински дом и някой, който да ги обича завинаги. Те са само една много малка част от много бебета, които ежегодно се изхвърлят, за съжаление. И търсят да бъдат част от нечи семейство, да бъдат обгрижвани и търсят хора, които искат ежедневно да се занимават с тях и да ги обичат и да ги отглеждат отговорно най-вече. Ако Хензел и Гретел са ви впечатлили и искате да приберете у дома тях или други малки и големи палета, можете да се свържете с организацията Бандата на 1500-те, които имат страница във Фейсбук или директно с приюта в квартал Слатина. Доброволците отправят и призив към всички, които биха искали да отделят малко от свободното си време за нуждаещите се от любов изоставани животни в приюта в Горни Богров. Там всяка неделя от 10 до 14 часа се организира разходка за четириногите. Хензел иска да ни каже нещо. Хензел търси дом.